Тук ще снимаме 3-4 KFX-а, как се обръщат от тесна пътечка. Опитвайки се. Така, ако имаме късмет, ще хванем някое салто надолу из дерето. Така, ето, виждам почти правилен заход за салто. Така. Снег до колене, а на някои до тъшаци, зависи кой колко е ръснал. О, председателчето! Къде си, бе? Ето го, създателя на алтернативното АПК, конкуренцията на втория синод. Баш майстора. Его шантавия пес. Баш майстора разрешиме, който всички комбайнери му завиждат за неговия чалъм. Последния Раптор 700 Ето, малката щипалка, създадена е само за кючек. Снимай ги тези тролей, моля те. Ей ги, снимаме ги. Зарени Снимаме ги, виждам как са заредили, някой да хвана надолу из дерето. Снимай ги тези тролейчета. Снимай ги. Опа! Я това тролейче с лебедка. Опа, че се оправи, Поправи се. Така. Значи, това е горския вариант на вчерашното задръстване в София. Трафик. Нищо, че е бело. Момчетата нямат представа за трафик от бело. Повечето де. Айде, ти какво чекаш? Нема ли да обръщаш? Ето. Ама все едно са тренирали синхронно плуване. Всичките заедно. Кой по-голема балерина? Председателчето! 20 литра. Оу! Чакай, млади, чакай.